здравейте, приятели! Опа! И здравейте, приятели! Аз съм Стефан и в днешното видео ще ви покажа как да минете бързо акт 2. Като за начало трябваше... Аз тази кутия взех. Трябваше да вземете гаечения ключ, за да отключите това място. Той се намира вътре в стаята на съседа и 5 кутии. Ето аз имам 3 и тук 2 донесох. Те слагате ги по този начин. Ето по този начин. Качвате се върху тях, след което се качвате и тук. Пускатери ли са сега? Не. Ето така изглежда ключа и там долу и... Чакайте само да се махне. Качвайте се тука. По този начин. И отивате. Ето тук. И направо тук слагате три кутии и скачате тука. След което засиляте се и идвате тук. След което може да избягате. Ето. Опа. Това беше буквално най-лесният начин, по който да избягате от къщата на съседа. Това е най-лесният начин. Ще ви погледне лошо, ще се затвори дървената врата и ще избягате. Сега ще се събудите за акт 3, но понеже аз съм го минал вече и няма да го минавам повторно. И това беше от мен, приятели. Аз бях Стефан, показах ви как да си минете бързо акт 2 и чао!